Здравейте, приятели! ArtBrain, Добреде Добрич! Предстои втори епизод с нашия гост Кокимото, в който ще ви запознаем с изкуството му и с персонажите, които той като автор създава и развива. Ще научите повече за въображението му, неговата роля на мост между японската и американската поп-култура, както и за преподавателската му дейност. Свидетели на творческата обстановка в студиото на Кокимото, ще се докоснете до големи обеми разнообразие на изкуството му и материализацията на един сънуван свят. Добре дошли в дома, галерия, музей, работилница, ателие Кокимото. Добре дошли. Има един бодигард около котарака, който се появява къде ли не като втора опашка. Едно червейче с човешко лице и непрекъснато нови изражения. То се казва... Кидо. Кидо, това е един от типажите ми, както Кокимото се превърна в моя алтер его. Това типаж ти беше котка, получовек, полукотка, полусвят. Кокимото. Впоследствие Кидо беше един друг типаж, който създавах. Всъщност аз се превърнах в автор, който създава типажи, характери, прави характер дизайн. И във времето явно се оказа, че това е моята страст, това е моята сила. Така продължих. Кидо се появи много естествено от нищото, от един проблем. Всъщност в живота си аз превръщам всеки проблем в решение. Това ми е, мисля, че основната сила. И един от проблемите, който имах с персоналния си компютър в далечната 2002 година, в продължение на 2 години го използвах без антивирусна програма и накрая се оказа, че той просто спря, блокира, задръсти се от многото вируси, които в последствие ми откриха, изтриха, но един остана компютърен червей, зловредна програма, която до така степен се беше разпространила в компютъра ми, че единственият вариант, по който можем да ограничим нейното действие, беше да я затворим в клетка като мой домашен любимец. Така го възприех аз и си казах, добре, трябва, това е идеална основа, върху която да стъпя и да създам точно този герой. Впоследствие проверих каква е тази програма. Оказа се, оригиналното име е NetWorm Win32 Kido. Тази последна думичка Kido много ме впечатли, защото това е енергиен път. Впоследствие го проверих, оказа се, че е така. Айкидо е да поемеш по енергийния път. Създателя го е вложил, защото този червей той си проправя път във файловата система и така се размножава, копира многократно. Взех това като отправна точка, създадах му характера, очички, стичка, всичко там каквото трябва да си има, визията му и почнах да го мултиплицирам така, както да го развивам, да го размножавам така, както той се беше размножил в компютъра ми, и за да се върна по някакъв начин на тази зловредна програма, реших просто да го използвам това и да създам един проект, който нареках Global Warming или глобално зачервяване. Играта на думи ми е много любима и тук от глобално затопляне всъщност много лесно стана глобално зачервяване, а понеже този червей се размножи многократно, и аз го направих под формата на живопис, рисунка, той се появи в различни фотографии, скулптури, под всякакви форми го изобразих, съвсем естествено всъщност то се превърна в един глобален бизнес с черви, което всъщност е Global Worm Inc. Incorporated. Този типаж, който е тук, за който говорихме, Кидо, въпросния компютърен червей, това е това е неговия първи вид, така той изглежда в началото. Това е комбинация, създадена в годината на синия дървен кон. Културен поход се казва работата. В търсене града на вдъхновението, защото Варна се кандидатирала за културна столица на Европа и мотото беше бряг на вдъхновение. В последствие вдъхновен от произведенията, с които разполагаме, ето това е тиквичката, така много известна тиква на Яйой Косама, една японска авторка. Всъщност аз се вдъхнових не само от творчеството им, и от чарката, като новия вид на това червиче, който скоро ще бъде представен в една нова изложба в София през ноември, живот и здраве, изглежда по този начин, използвайки буквално тази шарка, като все пак малко съм я променил, но това е настоящия му вид. Всичко останало ще се видите първа, неговото развитие. Няколко думи за първият ти шедьовър. Това е една от първите ми работи, 98 година. Тоест аз рисувам от малък, но
повечето рисунки ми бяха върху тетрадки, на едни хвърчащи листчета. А примерно това е първата така поставена в рамка работа, която си бях окачил в стаята. 98 година, тогава почнах да рисувам предимно с маслени пастели и когато в началото тръгнах да се занимавам, реших да кандидатствам, дори се обърнах към професионални художници за съвети, те ми казаха: о, не се занимай, то не е за теб, теб няма да стане най-вероятно художник. И аз казах: добре. Какво предпочиташ като медия? Как да го материализираш? Първо на рисунка, хващаш ли пластелина? Как тръгват нещата? Както винаги, всъщност всичко тръгва от една рисунка. Рисувам в скицник, на по-късен етап всяка една от тия рисунки може да стане повод за цяла изложба, за голяма серия от произведения, но всичко почва с една обикновена рисунка в скицник, след което решавам това дали ще го изпълня като скулптура, дали ще бъде живопис, графика. Обмислям кой би бил най-добрият начин да реализирам съответно рисунката си. Нещо за твоите татуировки? Татуировките са свързани отново с моите произведения, с моите типажи. Една от тях е Манеки Неко Кокимото или японско-българската котка на късмета. Това е отново от японската, от азиатската култура изобщо. Тази котка, тя си е символ на късмет и благополучие. Това, което направих аз, е да я използвам директно, като изложих моите очи, за да подсиля ефекта на този късмет и благополучие. Матрешките са ми друг любим обект. Все пак съм израснал по едно време на социализъм, където матрешката присъстваше във всеки дом. Започнах с дървени матрешки, преминах гипсови отляти, гипсови фигурки на матрешки. Вече идеята изобщо не беше да се отваря по традиционния начин, да бъде просто формата. Дори използвах пак се заиграх малко с самото име матрешка, всъщност вместо SH направих доларовия знак и така стана, всъщност свързах руската с американската култура, всъщност тези две вечно воюващи култури и аз ги събрах в едно. Ако искаш да ти предложа следващата идея, да намериш карта и да опънеш като мост Кидо между Азия и Америка, защото всъщност това е твоята културна амалгама. България е по средата, едно българче влюбено в морето, от едната страна е американската поп-арт култура, знаем кои сте любимците вече, а от другата невероятните рисувачи, азиаците, просто конкуренцията там е наистина чудовищна. Така е, в Япония, и в Корея, и в Китай нещата се случват, много дълбоки корени имат. Много добри неща са дошли от Азия. И това е и моята цел до някъде, да продължа с това, но на местно ниво, на регионално ниво. Аз като един човек, който единствено ме свързва с Азия и любовта ми към изкуството и културата там и традициите, всъщност продължавам това и тук, чрез работата. Да, магията на изкуството, макар и географските дистанции, въображението и арта ги унищожава и всичко е в теб и по този начин ние ставаме едни пощальони на културата. Каква е плодотворността, как е режима, да го разберат нашите зрители в творчеството? Ето всички последната година и половина бяха убити от скуката, зациклиха на екраните, бяха затворени физически и ментално в себе си. Мисля, че изхода от това е една креативност, една любов между нас повече, да станем всички по-шарени и да творим. Няма друг начин да оцелеем, особено ние, хората на изкуството. Да, и аз не виждам друг начин. Всъщност креативността е един процес, който постоянно ме съпътства от най-ранната ми възраст до всеки един момент. Всъщност аз забелязах, че колкото по-лошо е едно време, колкото повече усложнения има с дадената ситуация, толкова по-креативен ставам в стремежа си, може би, за да се справя с тази ситуация. И така, всъщност, аз нямам никакво време за скука. Това скуката за мен е непонятно, как някой изобщо може да му е скучно. Как има време да скуча. Аз използвам всеки един момент от ограниченото си време или може би от безграничното си време, зависи от гледната точка, защото ти ако се ограничиш в някаква рамка, в тази времева композиция, ти ще забиеш някъде там, ще зациклиш и няма да ще си останеш забил. Но ако си с едно отворено съзнание за всичко, което е около теб, това значи, че ти си креативен човек и тази креативност може да откриеш във всяко едно нещо, в най-обикновена ситуация, докато чакаш на опашка в магазина, може да се изнервиш, но
можеш да измислиш нещо уникално. Нали, така че използвам всеки един момент. И Когато най-тривиалната ситуация. една врата се затвори пред тебе, винаги можеш да отвориш вратата на въображението и да започнеш да твориш. И както споменахме, нали, въображението е многолетието, защото перцепцията на мозъка по време на въображение за време се променя. Ти буквално спираш времето, защото това е един сън, който се случва в събудена реалност, но тялото го усеща като сън, а знаем, че колкото повече спиш, толкова повече живееш. Като всеки един автор, според мен, артистите изобщо, независимо дали са писатели, художници, поети, каквито и да са актьори, според мен сънуват. И точно там се идват много от идеите им. Моята идея е всъщност защото сънищата ми са уникални, както при много хора най-вероятно, но проблема е в това, че ти с цялата си уникалност не можеш да я прехвърлиш събуждайки се, всичко това се губи. И не можеш, и единственият начин да го пресъздадеш е най-вероятно да създадеш едно произведение, което да се доближава до съня ти. Това, което аз опитвам всъщност е да направя така, че реалността ми, ежедневието ми да е като в сън. И точно тук е място да ти задам въпрос за твоя преподавателски опит. По време на пандемията преподавахме известно време дистанционно, онлайн, и аз използвах момента, правих такива преки включвания на живо от ателието ми, където да им покажа всяка една играчка, да им обясня за тези фигурки, за страстта ми, за изкуството. Това, което се опитвам да науча децата, че всъщност основното, от което тръгваш, е една обикновена рисунка, и това е най-важно. Ти постоянно да рисуваш, дори да не можеш да рисуваш, защото много хора всъщност не могат да рисуват и няма да се научат и никога да го правят. Много хора не си помислят, че биха могли да рисуват, защото не са се хванали, не са попадали на верните хора да ги насочат, да им дадат вярната програма. Те просто не са сигурни във въображението си, а няма нищо по-здравословно, защото ние с тези ръце скулптираме мозъка си. Това е до което щях да стигна, защото всъщност на пръв поглед изглежда, че даден човек не може да рисува, пък всъщност това, което рисува, то е субективно дали е добро или не, а според мен всяка една рисунка е добра. Приятели, не мога да кажа, че това беше всичко, защото видяхме само върха на айсберга Кокимото. Следете за неговите изложби и прояви, може да го намерите и в социалните мрежи, а ние ще оставим връзки към тях в описанието на видеото. Пожелаваме на Калоян и персонажите му още много време да радват феновете и любителите на изкуствата. Кой знае, един ден морската ни столица Варна може да осъмне с музей на модерното изкуство и рисувача на котки, гларуси, червечето Кидо да ни очаква и там. Wild Wild East, baby! Тук всичко е възможно. Art Brain. Like, share and subscribe.